Всичко зависи от играчите на Росен Кирилов. Подаване именно към Ахмед Ахмедов, който заедно с Джейми Емпие се опита да измисли нещо. Удар в тялото на Емпие. Емпие праща топката във вратата. Това дали е гол, да? Попадение за Спартак. 2-1 е резултата. Имаше съмнение, че може и да се превърне в проблем, но още веднъж ситуацията. Хаотични бяха действията, както на домакините, така и на гостите. Ахмедов върна топката, получи се удар, рикошет в тялото на футболиста Марек Ахмедов с подаване.